Знаеш какво трябва да направим? Да го качим ето тук и да го вдигнем. И какво става? Отзад някак си нямаме. Отзаде са му ударени. Имаме ли отдяло? Да, дай му отдяло. Господи, миличкото ще. Браво! Браво! Аз не мога да дигам. Искате ли аз да дигна? Да, о, супер! Браво! Оставете му отделцата. О, браво! Виж отдялото на Борис как помогна. И всичко ще ти е наред сега. Ох, то е ударено поне вчера, да ви кажа, защото целият беше в сняг. Колко е издържало това кученце? Няма страшно. Няма дъшите. Ела ми. Ето. Сега да мине отпред. Ой, хубаво кученце. Миличко куче. О, колко си сладичко. Това отдялце. Виж как спасява живот. Нали? Да. Леле, колко е миличко това кученце. Когато има куче в беда, ударено на пътя, то реагира неконтролируемо. Е много важно да има одяло или яка. И нещо, което за да не може да ни дъни. Беше е премръзнало. Блъснато куче, казахте? Блъснато куче и беше целия в сняг. Така че сигурно с нощи.